И времето не ми стигна, аз съм Хайчко Channel и това е наш survival с Ивака и Васо, но понеже както миналия епизод ги нямаше и да, ще го правя сам. И в този епизод, както забелязахте, правя къща, прозорец по-точно. Няма кога да се лъжим. И тук тъмън останаха. Супер. И се надявам да ви харесва. Това май е епизод. Кой е епизод това? 11 май. Да, 11. Клиповете както винаги са по 10 минути. Извинете за това. Но не ми стига времето. Аз забравих се да ви кажа, че съм сменил скина, гледайте какъв як станах. Не съм ви казал, не се сещам са точно. Не знам колко тук. Супер, я четвърто сега ще стане тук. Тук вече го взех едно и тук. И така. Така. Бате, въобще не ми се чака. Добре, и от тук колко има? Чакайте, бе. Супер. И тая къща. Дома да стане хубава. После трябва да правим и втори етаж. Не втори етаж, даже няма да правим втори етаж. И знам какво да направим в този епизод. Ако искате в този епизод може да направим тук да ходим за 10 диамантите прагове, да ходим да направим един портал към мада. Един басейн да направя. Да, един басейн ще направя. Не, първо ще си направя облекло. Намерих голд. Така. Сега как се правише буза? Така, и така ли. Не, беше така. Не, чакайте, обувките се правиха и така, да. Нямаме сръб. Да снимам тук. Аз зареда гостта да спече. Са и хаче направена. Какви ще се хода. Да, така. Я видим, тук трябва да имаме кожа. 6 кожа, супер. За панталони да си направя. Май няма да стигнат. Точно се не стигат. За жалост. Имаме ли още? Не, нямаме. Гадно. Не! Чакайте сте, мога да направя, ако можех да направя друго. Как спряха панталони, бе? Е така. Не, това е шапка. Така, какво ще не пък не стигат. Добре, трябва да се спеква, добре, изпече се малко. Сега ще си направим панталон и пак не стига едно майка му в газа, но не ми стига и е тъмън. Супер. Така. И сега как се прави това? И сега кожаната, якито как беше, я чак сега. Аз кой парам. Така. Така ли, дайте да правим, май не е така.
Така спрей купче. Не ми трябва купче. Така спрей панталони. То се знае, ама... Не ми трябва такова панталон. Не панталон, помещаш как спраше буза. Не, буза винаги ги се опирала. Си я забравям. Не, чакайте. Правим още две там. Пътята не беше така. Така спряха търби, бе. Чакай. Да, не е така. Да не е така, е. Чакай, стой. Да не е така. А, ето го. Ама гад, за какво направих? Чакай, колко трябва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И ака. Йо-хо-хо, и буди карам. Няколко гоци спекал. О, един стак. Кога е? Добре, това са факъто го забравете. Дах в интернет как се прави. Признавам си, голям съм мошенник. Муаха. И потилка. Ама гън, не трябваше да го правя. С тако не трябва да се бърза. Аре, бе.